Сине. Продължаваме с Planet Voice и финалистите от X-Factor Боги и Рафи. Сега ще видим един трейлер на един готин филм. Гледахте ли Шерлок Холмс първата част? Не. Първата, да. Ей, там и той играе моето бойно изкуство, Винг Чун. Кой? Шерлок Холмс. Как се играе това? Винг Чун как се играе? Я покажи. Сърце? Покажи ли? Не го прекъсва, да. Че той се разтейва веднага. Ето така заставаш. Така? Имаш хватка. Туп-туп-туп. Защо ме настъпи? Еми, за да не можеш да мърдаш. Това са нови обувки. Какво направи се? Да ви беше казва. Да, Винг Чун се казва. Винг Чун. Това е невероятно воинско си, който там играе. Добре, ама ти си тренирал Винг Чун? Да. Ама каратист ли си? Не. Винг Чунист? Винг Чунист. Добре. Така, в продължението на хитовия Шерлок Холмс на Гая Ричи се здоби с официално заглавие. Това е втората част. Сиквелът ще носи името A Game of Shadow. Игра на сенки. Както и в оригинала, така и тук звездите в... Тук звездите, разбираш ли. Тук са Робърт Дауни Джуниор и в ролята на легендарен британски детектив са Джуд Лоу, както и верният помощник доктор Уотсън. В актьорският състав откриваме още красавицата Рейчел МакАдамс, както и новите лица, шведската актриса Наоми Рапас, Стивън Фрай и Джаред Харис в персонажа на големият враг на Холмс, професор Мориати. Официалната премиера на Шерлок Холмс ще бъде този месец. Аз съм там. Всички ние в това студио сега заедно ще отидем декември месец и ще го гледам. И yes. Там сме. Нека там да видим трейлера. Please sit. Put your money on the table. Welcome. The cards can illuminate your future. I have a feeling you're in danger. Actually, I prefer to read your fortune. I see your next client is here to kill you. Oh, how I've missed you, Holmes. I see your web of conspiracy has expanded. I'm knee-deep in the single most important case of my career. The clues point in one direction. Professor James Moriarty. Are you sure you want to play this game? I'm afraid you'd lose. It's not my best disguise, but I had to make do. Didn't see this in the cards, did you? What are we doing down here? We are waiting. Make it count. I'm on my honeymoon. My face. It's not in your face, it's in my hand. Get what's in your hand out of my face. Мислите, че повечето от решенията ми впрочем бяха достатъчно адекватни и професионални, когато ви казаха, примерно, че не сте се справили добре. Впрочем, на тебе не ти се е случило много често, защото повечето пъти казах, че си бил много добър. Казаха ми и аз от тогава взех полка, когато Мария ми каза, пееш дървено. И ти пееш дърво. И аз бях дърво. А я ми кажете, вие какво мислите за световните формати на X-Factor, примерно в Англия? Не знам за Англия, щатите. Не ми остава време да гледам, но в щатите е много добро и много изпипано, но там са и много пари. Да. Просто една невероятна дистанция. Сравнено с България? Във времето е. Не, в България не можем да си позволим такива финанси, просто това е... Е, защо? Кое е по-скъпото в щатите? Кое е направено с повече пари? Просто имат повече пари. Ако ето имаш повече пари, винаги става по-добре. Живота е твое. Значи има телевизор, така е. Ти ме научи такъв да бъда. А тя е голдигър. А ти гледаш ли... Чиге ме, маре! Гледаш ли други формати X-Factor, примерно в Англия или... Ами старая се, когато имам свободно време да попоглеждам тези формати и... Да. А беше ли си мечтал преди да участваш в X-Factor, да си явиш на такова шоу някога?
Да, и спомням се още как, когато беше страницата на X-Factor в самото начало, когато бяха още предварителните кастинги. И гледах клипчето на Александра Бърк през цялото и участие в X-Factor. И тогава страшно много се бях амбицирал и желах да ми се случи това, което беше в момента.